Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Владимир Георгиев повдига един много интересен въпрос. Чисто хипотетично, какво би станало, ако Шарл Леклер с наказанието от 5 секунди, което получи в Унгария, завърши със съвършено едно и също време с пилота, който се класира в случая, мисля, че на пето място. На кого биха дали тази позиция рейс контрола, ако те двамата с наказанието заради превишената скорост в бокса на Шарл се окажат с едно и също време? Първо, да, наистина, чисто теоретично това е възможно, макар и много трудно постижимо. И от друга страна, тогава, когато има двама пилоти с един и същи резултат, в квалификациите това се случва често. Сега в Унгария специално разликата между Хамилтън и Верстапен в квалификацията беше само 3000 от секундата. Значи, смята се, че пилота постигнал по-рано този резултат във времето е с по-добрата позиция. Така че в случая с Люклер, пилота, който е с по-добрата позиция във времето, е човека, който е завършил реално на пистата преди неговото наказание да бъде наложено. Така че тогава биха ги класирали 5 и 6, най-така грубо и условно казано. Пак казвам, това е хипотеза, но правилата са така структурирани, че винаги по-добрият резултат е този, който при еднакво време, който е постигнал по-рано във времето. Мисля, че при налагането на наказанието то ще бъде във времето след резултата на пилота, който е евентуално завършил на позицията, която би трябвало да вземе Люклер, ако не беше наказан. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.